Обикновено на големите автомобилни изложения производителите показват по един, максимум два нови модела. Но на откритие в събота парижки автосалон, Volkswagen направи нещо съвсем различно. Представи цяла нова философия за бъдещето. И то за бъдещето не само на компанията, но и на автомобила като цяло. В основата на тази философия е ID. Yeah, at some point of time it's of course useful to. Понякога е полезно да направиш революция. Опитахме се да постигнем истински пробив и в дизайна, и в технологиите, за да създадем нещо, което дава на клиентите ни наистина ново усещане. Начинът, по който ще пътувате утре, ще е напълно нов и различен. Това е целта на Volkswagen. And that's what we after. ID ще е готов за пазара още през 2020 година, след по-малко от 48 месеца и обещава 168 конски сили мощност и максимален пробег от 600 км. Доста над днешните му конкуренти. При това на цена, която няма да надхвърля тази на сегашния електрически Golf. Но най-забележителното в тази машина е, че тя променя самата концепция за автомобила. В последните години колите ни се развиха много. По-ефективни двигатели, всевъзможни електронни системи, свързаност с интернет. Но като основни принципи, те са същите, каквито са били и преди 100 години. Volkswagen ID променя това. Той ще е първият автомобил, проектиран специално за автономно управление. Най-късно до 2025 година, първата му версия с пълен автопилот ще е вече на пазара. В нея няма да има педали, лостове и бутони, а само интерактивни екрани. Колата ще получава непрекъснато информация от облака на Volkswagen. Ще можете да я индивидуализирате по същия начин, по който го правите с смартфона си. И ще се зарежда индукционно, без всякакви кабели. ID е само началото. Платформата му ще послужи за основа на цяла нова електрическа гама. Това е концепцията Think New. Да превърне компанията в производител на електрически, роботизирани, екологични автомобили. А самият автомобил в интерактивно устройство вместо просто превозно средство. Плановете са до 2025 година Volkswagen да продава 1 милион електрически автомобили годишно.